Така, приятели, сега чувате една уникална възможност да чуете неща, които за първи път се изнасят така в публичното пространство. Нещо свързано с дълбоката мъдрост на българския народ, българския дух по-скоро, за управлението на нашата държава по методи и принципи различни от демократичните. Нещо, което е показвало силата на душата, че заслужава да вземе тази позиция в това тяло, в тази общност, на ръководен пост. И не само това, да приветстваме инженер Емил Транкаров. Добре дошъл. Аз бях един роден крайен материалист. Много егоцентричен. Това е миналото. Но много любопитен да разбера как функционира света, кой съм аз, защо живея. И на 15 години някъде почнах да чета всички философии. С течение на времето много агресивно подходих към живота. Всичко, което исках, постигнах. Абсолютно всичко. И в един момент започнаха да се случват едно след друго негативни събития. След като се случваха тия негативни събития, преодолявам ги, докато след последното, което се случи, седнах и започнах да мисля и се върнах назад в всичките събития. Това, което много ми е харесало и което винаги ме е привличало, е причинно-следствената връзка. И започнах да мисля върху причинно-следствената връзка на всички събития. Мислейки за причинно-следствената връзка, стигнах до единственото разумно заключение, че нищо не е станало случайно в моя живот. Абсолютно нищо. Това беше единственото разумно заключение. И това беше единственото, което обясняваше какво се е случило в живота ми. И така, по този начин стигнах до Господ. Фактически има хора, които всеки стига до Господ по различен начин. Въпросът е какво е Господ. Сега има различни определения. Това определение, което аз всъщност приемам, е разумна енергия на любов. И стигайки до това заключение, смисъл ми като българин, чудех се защо съм българин. Предполагам, всеки понякога се е задавал този въпрос. Четех непрекъснато статии, в статиите се говореше за българския дух, българската душевност, обаче аз чисто сърдечно питах хората ми какво е това. Писмено или някой нещо е написал, аз го питах и никой никога не ми отговаряше. И в същото време моята професия е такава, че аз работя с стотици, бих казал хиляди компании. И всички тези компании са в научно-техническата революция. Предимно канадски, но съм работил и с американски компании. По тази причина знаех абсолютно всичко, къде всичко това, което ще стане от гледна точка на научно-техническата революция. Било то роботика, било то информатика, всичко останало. И много често се срещах с приятели и приятелите почваха да хулят, нали, колко лошо било в България и така нататък. И разбира се, стигахме до заключението ми какво може да се направи. Че двата въпроса, които така ме глождиха, беше какво значи българска душевност или български дух и какво може да се направи. И за да приключа с това, кой съм аз, всъщност винаги съм бил изключително прагматичен. Каквото и да правя, аз търся
да има някакво реално приложение и то веднага да има някакво реално приложение. Не вярвам, че мислите, до които съм стигнал, са мои. Защо не вярвам? Ще кажа. Аз съм привърженик на това, че материалната действителност се създава чрез мисли. Тези мисли се фокусират чрез чувствата, увеличават се и се стабилизират чрез нашите виждания, нашите убеждения. И колективните виждания и убеждения се материализират, или личните също така мисли и убеждения, те се материализират. Ще дам само един единствен пример, за да разберете от собствения ми живот как съм стигнал до това заключение, което в последствие, след като съм стигнал до заключението, прочетох много книги, които го потвърждават. Бях безработен преди години и имах един вуйчо, който ме така съжали и каза: я иди тук, имам един приятел във Флорида, няма да ти струва скъпо, иди там да си смениш малко мислите. И аз по това време не бях чувал изобщо нито за Перса Дъмов, нито за Петър Дъмов, или за който и да било. И отидох при неговия приятел и нещо така, оказа се, че той живее на първа линия, имаше апартамент с гледка към морето. Че след неговия апартамент беше плажен. И не съм и чувал за посрещане на лъчите, обаче всека сутрин нещо ме събуждаше и аз отивах и заставах като прикован и чаках слънцето да изгрее. И то просто някак си седиш, гледаш това слънце, като изгрява, описвам ви как аз съм го изживял и седиш и то те приковава и в един момент вече не можеш да мислиш, не знаеш така, в някакво състояние си на безтегловност едва и не, и неописуемо щастието обзема, което не мога да го обясня. И така всеки ден, всеки ден, всеки ден аз само това правя. Възстанових се, върнах се, живота ми продължи, обаче това силно чувство толкова беше силно, че събуждах се по някой път, сънувам или така седа си дневна медитация, както го наричат, и се сещам за това чувство и то така ме пречиства това чувство. И това чувство всъщност се материализира 6 години по-късно. Без да съм искал, направих компания, без да искам, дойде някакви французи, купиха тази компания. Останаха малко пари, обърнах се към един приятел, викам, бе, дай да купа нещо тук в Канада. Той вика: а, няма колкото поеш тук, ще те заведа да купиш в Щатите. Само момента е там да купиш. Викам, аз нито имам време, имам 3 деца. Между другото, сина ми днеска му рождения ден, става на 13 години. И той вика: аз ще намеря апартамент и само ще тоеш гарантирано, а той в недвижимите имоти играе с десетки милиони, може би вече над 100 милиона. И кака ще намеря, ще ти намеря, ти ще тоеш само да го купиш и толкова. И аз нито знам къде търси, нито какво ще намери и така нататък. И в един момент той ми се опажда, качвам се аз на самолет и отивам и какво да видя. Един апартамент, абсолютно на същото място, на 500 метра, като имате предвид колко е голяма Флорида, нали, хиляди километри, обаче апартаментът беше на 500 метра от този апартамент, където аз съм бил, на същия етаж, на 6-я етаж. И на същата гледка, първа линия, зад плажната ивица. Това е само един от елементите, които са ми се случвали в живота, които са ме довели до това разбиране за материализация на целия свят, на всичко физическо, което имаме, чрез нашите мисли.
Идвайки до това заключение, в един момент почнаха така мисъл след мисъл да идват какво представлява същността на нашата българска душевност. И като почнаха да идват всичките тези елементи, в един момент почнах да си обяснявам дори и живота, в който живеем в днешно време, и ще се опитам да направя тази съпоставка, която от моя гледна точка е вероятно най-ценното за всички нас. Първото нещо, което забелязах, е отхвърляне на робството. Всички сме чували за това как българите всъщност са били непримирими, че са против робството, но никога не сме направили, и аз никъде не съм учел, връзката с нашата действителност. А връзката е съвсем проста. Погледнах в историята и какво установих. Установих, че всички империи, които са доминирали света като цяло, са робовладелчески. Абсолютно всички империи са робовладелчески. Включително и тази, която в момента доминира света, Американската империя. А те са империя, има и книги по този въпрос, пише си, че просто не го признават като именно са империя. Робовладелчески са физически до съвсем скоро, всъщност до 20 век са робовладелчески империя. И в момента все още продължават да бъдат робовладелчески империя със същата психология. Много е важно да се разбере психологията на робовладелческата империя. Как робовладелческите империи функционират? Те функционират като във всички сфери на обществения, на човешкия живот има пирамидални структури. Тези пирамидални структури най-добре са илюстрирани от Дейвид Айк. Той даже има един такъв плакат с едни зеленикави пирамиди и на всяка от тези пирамиди има едно око. Спомнете си за американските долари, нали, с пирамидката и окото. Също с пирамидалната структура позволява контрол на обществото. За наша полза може да разбереме, и това е моето виждане, да не се какариме, че българите са станали толкова малък народ в днешно време. Говоря за тези, които имат все още българско самосъзнание. Защото иначе по генетични принципи те са много повече българи. Очевидно е, че една държава, една империя като българската, която отхвърля робството, няма никакъв шанс да продължи и да победи със своите идеали в едни условия, при които определено робовладелството е система за управление на света. Няма да говоря, но всеки може да се замисли защо робовладелството е система на света и защо, откъде се поражда това съзнание за робовладелството. Аз имам мое лично обяснение, ако остане време, може да поговорим и по този въпрос. Така или иначе, моето обяснение е това. Никакъв шанс не сме имали като държава да се развиеме и да развиеме нашата цивилизационна програма. Така че трябва да гледаме на щастието, че все още съществуваме, с радост, и изобщо да не мислиме за никакво негативно минало.
Пирамидалните структури, защо са необходими? Пирамидалните структури са необходими, за да може да се контролира обществото. Ако обществото не се контролира, хората ще почнат да разсъждават самостоятелно. Когато обществото се контролира, хората не разсъждават самостоятелно. Хората са манипулирани. И тук ще кажа нещо, което научих от един изключително голям продавач, американец, който има курсове за продажба. И един от неговите уроци, ще го кажа на английски, след това ще го преведа, е People don't think, they categorize. И той го доказва категорично, без никаква нотка на съмнение. Хората не мислят. Те само категоризират. Срещаш някого и ти се казва, ми, той е примерно французин. Ти си имаш някаква разбиране за французин. И срещаш някого и казват, а, той е циганин. И ти кажа, а, ясно, къде се знам кола. Срещаш някакъв, той казва, ами той е счетовете. Ти кажа, а, ясно, той е сухар, нищо не разбира, само цифри и така нататък. Ние не мислим. Аз не се изключвам от това нещо. Защо не мислиме? Защото цялата наша система, за каквото и да било, било за политика, било за информация, медии, било за образование, винаги са пирамидални структури. Какво значи пирамидална структура в образованието? Ми ти имаш наложено схема за образование. Ти не можеш да излезеш вън от тази схема на образование. Кое е това, което ни прави щастливи, например? Ими това, което ни прави щастливи, евентуално е любовта към ближните. Това да задоволиме душата си. Съмнявам се, че някого от присъстващите го прави щастлив това да изяде порция кебапчета, примерно, и да пие една бира. При това положение, кой в училище ви е учил да обичате и кой в училище ви е учил за душата нещо? Никой. Защо не ви учат? Ми пирамидална структура. Замислиме ли се по този въпрос? Ами не. Просто ходиме, учиме, да изкараме някаква диплома и така нататък. Значи тези пирамидални структури са изключително важни, а в днешно време хората протестират. Има десетки хиляди, стотици хиляди, отиват всеки ден, кой 60-ти ден ли стана, протестират. Хубаво, протестират много добре, но никой не чувам да види отново в този протест тази пирамидална структура. Каква е основната пирамидална структура в политиката? Еми демокрацията. Демокрацията фактически никога не е съществувала като истинско, да кажем, право на хората да се изразят и да се борят за тяхното щастие. Това е съвсем различно от душевността на българите. Българите никога не сме имали демокрация. Демокрацията в днешно време от какво се изразява? Партия. Партията е пирамидална структура. Нали, някой си там на върха, Бойко Борисов и той... Нали, някой го купи Бойко Борисов и той му принадлежи с цялата пирамидална структура, цялата власт, която проистича надолу, той му принадлежи. И как става тая пирамидална структура? Ми гласува се скрито. Значи всеки се покрива, манипулират се след това изборите и в крайна сметка никой нищо не знае, нищо не е прозрачно и имаш една пирамидална структура, която държи властта и като купиш на върха един или двама души, които са на върха на тази пирамидална структура, която между другото струва много евтино, защото
Има държави, които си правят сами парите за разлика от България, имат неограничен достъп на пари, купуват се тази пирамидална структура, всичко е наред. А ние защо не сме имали българите пирамидална структура? Пак по същата причина, защото робството, като не го приемаш, ти не можеш да приемеш и пирамидалната структура. И каква е била политическата структура на българите? Меритокрация. Значи, ако ние искаме да се отървеме един път завинаги от робството, като имате предвид, аз като казвам робство, имам предвид робство върху нашето съзнание, върху нашите мисли, робство в обучението, робство и затова, защото ние фактически в момента всеки го знае, по никакъв начин не може да се отървем от парите. Нали, този, който има пари, той контролира държавата. В момента държавата не се контролира от българи, тя се контролира от външни сили. Кои са тия сили? Тия, които имат пари. Точка. Няма никакъв смисъл да се дискутира по-нататък. Единственият вариант да се оставяме на практика е да се върнем към нашата душа. Защо? Защото тя е в нашите гени. Ако се върнем към наша душа, трябва да се върнем към меритокрация. Какво е меритокрация? Меритокрация е, имаш постове и за тия постове е точно ясно какви трябва да са качествата на човека, който да вземе този пост. И на този пост се отива с изпити, като тези изпити са напълно прозрачни. Гласуването при древните българи няма тайно гласуване. Там всеки гласува открито. Значи, аз се казвам Иван Драган или Емил Трънкалов, което е моето име, и си пише, Емил Трънкалов е гласувал за еди кой си, защото даже добре е да се знае защо е гласувал. Ако имаме меритокрация, която фактически, забележете, е втората съществена черта на българската душевност, тогава как би могла тя да бъде осъществена? Ими, всеки от присъстващите може да си помисли, ако трябва да е меритокрация, как може да бъде осъществена. Аз, мислейки си по този въпрос и четейки всъщност една от книгите, даже които тук се продават, как беше оптимистична теория за българската душевност, тя е написана от един от най-големите български антрополози. Но и в днешно време има антрополози. Какво е антропологията? И ни описва някакви профили на индивиди. И тези профили, които имат сходни черти, представляват антропологична група. Че в България би могло да се направят, да всъщност ги има, няколко антропологични профила. Да кажем, антропологичен профил би могъл да бъде средна класа българи, нали? Или бедна класа, или пенсионер, да кажем, и се описват какви са характеристиките. Всеки, който иска да стане депутат, трябва да се кандидатира и да каже, аз искам да представлявам този антропологичен профил. И след това хората ще гласуват лично, като той трябва да каже, аз като го представлявам този антропологичен профил, аз ще направя за него това, това, това и това за този антропологичен профил. Тъй като антропологичният профил вече го има, всеки, който е в този антропологичен профил, а забележете, когато хората отидат да гласуват, той тогава би трябвало да избере сам за себе си кой антропологичен профил той иска да бъде. Защото един човек може да има сходни черти в няколко антропологични профила. Ако една такава система бъде направена, може да дискутираме, ако има въпроси след това или след като приключи това представяне, тя по принцип дори и теоретично няма как да я фалшифицираш. Тъй като ти предварително не можеш да сложиш примерно циганите в антропологичен профил среден българин, няма как да го сложиш. Нали?
или ако той е много баден, да го сложиш на антропологичен профил, да кажем, богат, ако има такъв антропологичен профил. При това положение, след това може да се направи процент спрямо хората, които са гласували и са се самоопределили в антропологичен профил и пропорционално да се дадат места на тези, които са се определили като депутати да защитават този антропологичен профил. Това е една такава система, която би могла да съществува, която би могла да бъде съвместима с традиционната, която аз съм нарекал изконна българска душевност. Друг един елемент на изконната българска душевност, който също произтича от свободолюбието, е кой е управлявал държавата. На времето българската държава се е наричала Сарак, армията и държавата са Сарак. Кой е управлявал Саракта? Казахме как, но въпросът е кой и по какви принципи. Може би всички знаят, ако някой не знае, Саракта не се управлява от кана или княза, защото има различни интерпретации за това кой е управлявал Саракта. Защо? Защото той е само военен представител. Ще забравяме филмчетата. Реално не може да има Сарак, като нямаш коловър. Че коловъра е основната фигура. Защо? Защото законите всъщност се създават от жреците. Те не са само коловъри, те са пет нива. Пет нива на жреци, това, което аз съм чел. И коловъра е последното ниво на жреци. И тези жреци, те създават законите. Законите фактически са морални. Те са морални и духовни закони. И затова виждате връзката с първата характерна черта. И затова всъщност при българите, противно на останалите цивилизации, няма робство. Няма как, ако ти поставиш в основата някакви морални и духовни принципи. Това казва се мисията на българите. Еми тя оттам пак също си произлиза, че духовните черти и това, че в основата е било духовното и моралното, това е в гените на българите. Това е, което е залегнало в гените на българите. Аз ще дам само един такъв пример, за да се разбере какво се е разбирало морал. Защото в днешно време няма морал. Това мисля, че всеки ще съгласи с мене и при положение, че няма морал, понеже everything is business, nothing personal, т.е. нищо лично, всичко е бизнес, това е сентенцията на света, в който живеем, т.е. тотално безморали. Никакъв морал, абсолютно никакъв морал. За нищо. Ако можеш да направиш повече пари, няма значение по какъв начин, се прави. Ако някой проявява морал, това е изключение. По никакъв начин не е правило. При такава една постановка, ако ние искаме нещо да променим, защото да променим тук за нас себе, за държавата си, за нас като българи, и няма нищо да може да променим, ако не го променим това, за да стане съвместимо с нашите черти, с нашата основата на българите е било морално. Има фрази, които са писани там, нали, исторически и прочее. Предполагам, всички са ги чели. Но как се изразява морала? Буилите, нали, ръководят рода.
и има 144, т.е. един трът. Нали, българите са смятани на 12, което е всъщност много интересно. 12 е Исан. Исан по Исан е трът. 144 благородни родове. Тия 144 благородни родове, за тях специално, ако Буила прояви неморалност, какво значи неморалност? Например, прояви страх пред лицето на врага. Страх пред лицето на врага, това е неморал. Завърса се в центъра на столицата, до 12-то коляно се избиват всички. До 12-то коляно се избиват, защото кръвта не е хубава. Това е лоша кръв. И не може да бъде пример за останалите родове. Морала изисква тези, особено тия 144 рода, да са абсолютно безпогрешни. Значи избиват се всички и накрая не го убиват. И с това въпросът е приключен. Прочистено е българското общество от безморални, неморални хора, и понеже те правят връзка с, дори и без да говорят за генетика, правят връзка с това, че след като един от този род е проявил някакви неморални черти, очевидно тези черти се разпростират в рода, независимо дали се виждат или не се виждат. Айде, заминава целият този род. Това е морал. Нали? И до такива драстични ситуации не се е стигало, защото така или иначе, когато в едно общество морала е на първо място, тогава безспорно ти се стремиш да се проявиш в обществото по какъв начин, не с многото пари, с красивата кола и да караш, нали, в града с несъобразена скорост, а ти се стремиш да се проявиш с твоя морал. Нещо, което го нямаме в днешно време. И затова пак аз считам, че тази изконна българска черта трябва да се върне. И трябва да се върне по като съвокупно с останалите изконни български черти. Всички знаем, че българите никога не са се колебали за това, че светът не е само това, което виждаме, и светът не е само това материалното. Светът е и всичко останало, което ние не виждаме. И то съществува. Преражданията са били част от разбирането на древните българи. Оттам любовта към природата. Тази любов към природата се е запазила и до ден днешен и се е проявила през годините. Сега, когато ние вярваме в душата като нещо, което е независи от времето, когато вярваме в свободата на хората, какво следва? И българите вярват в равенството на мъжа и жената. Това е било и винаги си е било така. Ще ви дам няколко примера. Равенството как се изразява? И мъжете, и жените са част от царак. Значи българските жени са участвали в армията. Повтарям, държава и армия е едно и също. Те са участвали, не само са участвали, а дори българите са се стараяли да имат някъде около 30-50% повече жени. По много причини, от практична гледна точка, раждаемост и така нататък, но и заради това, защото са ги считали за така общо взето по-издръжливи на болка, по-свирепи от мъжете и прочие и прочие. Това продължило ли се през вековете? Ми продължило се. Нали, тук говорим за богомилите. Ми богомилите
нали, също изразите и неравенството между мъже и жени. Не са ли ги горили за това, защото са казали, че мъжете и жените са равни? Пак проявление на българската душевност.